Nema. Iskam da sme kad ono vreme u Turčije koja kaže. E, ma vreme se ja baš tu. A sad koje to sam? Da već se provedi. Tajna ta večera. Škoj stava tu. Kada se ti je ravuti? Čela je obrčet? Kaže, ovo vreme u Turčije, kak je karpa? Sa srnoto majora? Ti kaže, više... Koži, moži, na tofan, na bofan, na potkivanje, na štoroti. Už od koliko gledi pomiš? A od koliko gledi pomiš? A ti od koliko gledi pomiš? Zaka mi si tuka mi od tjera mi da te vidim? Sigur. Da mi mnogo mi je... Mnogo mi je drago. Znaš kada sam to vidio? Pa je pune 15, da ne poveći. Da ne se i poveći od 15 godina. Gledaj, gledaj, gledaj. Oni si izmenio mnogo. A pa ti? Pohovorjao si, strana, da zavijam tam krasavec. Не го да направи, јас. Кажи народа как ми направи печката на Ренкиој с... Ти веќе с майора на Ренкиој, аз бех с оранжевија му. И ти го помниш, но? Што от 2 часа? И това го помниш. И по што? Но ме да рако помниш. С бат нас по майката, ке се декме една седмица на Ренкиој на паркинг. Айде, здраве! Ана, здраве! За много сте гледно живо! Јавар, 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 Ама? Ще лягате. Брат, я си ги разкарат, защото да ви лягате. Ние сме автовозачи, там ги гърваме. Там е страшно, не? Автовозачи едно някъде от тира тието, ви знаеш. На автовозачи се жените и трябва да бъде, отколкото на брезентачи. Чао и умната, не знам защо. Вече на автовозачи жените се ебат по-малко, отколкото на брезентачи. На автовозачи? Да, защото са автовозачи. Не, не си ли учил там? А, така. Жените на колегите се имат, който кара син камион. А тия червените, жълтите не. Ама син много. Не, мак. Добър вечер. Ой, там майка не забрави. Добър вечер от Сърбия! Врат, пържола, нещо. Да, има пържола, той разкара и десе.
Šana skarada, ne znam, ok. Šana skarada, idem. Nema kako se počeo. Koji ste žali? Gdje vrat me? Kao za mezenje. Da za mezenje što da. Vidi se, hoću s ovom. Čima ti? Šnica, vrat. Čima je vrat, išlo? Ne, šnica ovo nema, da, da. Vrta to je 1 kg. Krastavice da je vrat. Imaš but, imaš nekom, imaš vrat na kožava. Ovo ti je vrat. Vrata je, imaš? Vrata je dobra. Vrata je... No, mi ne ubavi. Ne mi je šnica suha, već sam cijeti suha. Dobro. Daj im vrat, bre. Čekaj, kada vidimo sad? Početi. Ko je se? Ej, brat! Sa 190 kurčujući u budu. Da, znam. Očete luk pa vrta. Luk iskriš je u budu? Luk pa vrta. Luk. Hleb, hleb. Hleb može jedna velika. Tako je. Njeska kara bi se trebala da rabotim. Da. Da ti... Ovaj će da pijem je brzo. Šta ima slova? Kako pomeši da si tim tu kao odak? A ne. A? A da. Kao odak? Kao odak, ja spustam pečke tako. Milata sedmica. Беше на виж, беше 40 градуса, тук падна на 25 и тук беше 13. Аз пусна. И се лапта виж кога голяма. Много пиянк си мето. Чел си. Ajde brate, živi zdravo. Ajde brate, ajde. Ajde, mu zdravo. Rekaj mi, panja. Spasao sam, živi zdravo. Živi zdravo. A mi nama da pijem ća. Vidimo se. Vaći se. Za slave. Što me za prebiranje može? Za prebiranje može. Hoće sam od tijel primar. Živi li? Sledi me nekak utra na kaote. E, nisam za me gore. Hoće da se korili jas. Hoće da kaote na ljudi hoće. Da. Ти знаеш какво ли камиони как чакат там? Живи здраво си! Виж ли ти нека на пирот? Виж някъде са мушка и другаде, не отивай там. Знаеш какво е там? На пирот, на пирот си. Даже се обърнали колите, как мога да обръщат колите обратно? Тие цирка живи голема. Значи като минеш последните каси на бира, горе полицаи са сложили бариерата за колите. Той ще види. И деца обръщат, тя така е страшно. Слизай на пирот и връби отдолу. По магистралата е страшно. А пирот може ли? Само там мина. О, ние камиони дият идваха от колелото, от там ли идват, от тибето на град, от пирото. О, аз там не съм за ги път. Страшно, ама не знаех, че така как викате вие. Страшно е. Аз мислях, че свършиха те повече от мило цели. Не свършиха, бе, горе на шит, не страшно е. 12 км коли имаше днеска на Баяково. 12 км коли. Ема прибирай. Нема камиони да ми преча са колите. Колите, нема и камион, тук е затворът, го тия са неграмотни. Да. Трябваше да. Нищо му утре, че ги оправих. Я псува. Ще ви дадете на отбора, че връз. Ти не шипиш, че си писал? Аз съм за руски, аз съм за... За Чехия. За Чехия? Италия не няма пътува. Аз съм в Италия. Аз само Италия пътувам. И аз с автобус минавам през Унгария, Словения, Италия, само Италия. А викат много пидераси имал за Италия. Много. А? Много. Има да ти кажем яко. Как сега преш на паркинг е на джама? Ето, колко ли дават? Колко се пазариш? Първо почват да с пари. Има ни от Асиема град хора да ги ебат тия вокруг. Има, има, много хора. Има хора, стараха ми разбери. Една къща си направи ни. Страшно е. Нема. Мази пари. Мази пазари, но го почва. Сега преш ли да направим на някой магазин, къде ги стоял? Там е срещу стоял. Трех на 30 или инсър там. Е, кой да му мажи газа, той кой е като помашки термик, кой да му мажи? Ебе, нека го мажа там, да не го боли. А, ще го боли. Колко боли тоя пардялник, той е думка, думка. Обаче тия педераси са добре, виж, нямат такова, нямат простата, а това. В
прощатата няма проблем. Те ме да. Намесват постоянно. Само едно место да разширяват, такова туркат и да е. А Италия много така, много, на всекър. И колко пари дават? 150 на горе. Е, 100. Виж колко му е зора. Шапа, колко мога да гобиш, вече това е твоя работа. 100 евро ще дари да го найема. Ще ти даде тази и свитничната. Не, бай. Знаеш какво прави? Идва с колата. И аз няма да пошлема от гърба. Да, ще ти даде колата. И един резервуар бензин, докът не не му слуши, бензина не спира. Върти с камиони там. Ба, знаеш кой е да се е бела, това е лоша работа. Иди ти чашите. Ето ти зови Диоф, не ли горе? А? Те Диоф, не да... Кошке... Къде е това? Къде е чашата ти? Е, там, при тъпо. Кво става, колега? Вие гилозорите много умувате. А ти толкова много умуваш твой гил, че направо ти разпава, виж. Но мой гил са кой ще пречи да ти дам тебе да намажа малко. Какво? И тебе да та намажа малко, така с гил. Ой, намажеш? Моя на камера мажеш, защото ти си намазан и ти е пренамазан. Виж. Ти имаш ли си работа, колега? Такива като от тебе... Имаш ли си работа, да питам? Имаш ли си работа? Питай и... Сега, колега. Да те питам аз тебе. Сега, колега. Чекай, ма пред. Ало, бе! Ало! Седмо е починал. Седмо е починал. Слабани са. Е, да не задаваш никакви въпроси. Седмо е починал. Е, като е починал, аз какво да го правя? Е, па, сега не мога погребеш. Това трябва малко да си... Дай малко, дай да се обръщаш. Колега, дай да се обръщаш. Дай нещо, речи ли нещо. Добре, водка. Нещо, водка.